И здравейте, аз съм StarBG и днес ще ви покажа един сервер на име Adventure Craft. Току-що влязах и съм написал някой това. Нямам право. В момента съм на Enda. Съм. Има евенти всяка вечер, да кажа само. Drop Party. Ето на лад. Drop Party. Много различни евенти. Може да спечелите много хубави айтемси. Ето го. И там долу има май честови. После ги качват горе и това основно ще седи още. Значи това го слагат и горе има честове. И ти ги чупят и казват айтемси. Следващото, което искам да ви покажа е Warp Bulk новия. Ще ви покажа. Правят PvP. Може да го вземете. И тук може да давате на този Warp, може да давате идеи и предложения за нови Warp и евенти. Ето тук може да вземете книга. И пишете на нея. Слагате, хвърляте долу и готово. Не знам защо ми стана така. Къде падна? Warp. Ще пише Warp. Ау. И не ви питайте как. Сега ще видите, че не съм хак. Ще съм хак, но че сами ще се убедят. Не може да ме убият, но ще гледам да убия някоя фолка. Но това е, чакайте за потребителите. И ето сега тук ще кажа това мой приятел, той ми първа. С него бяхме спечелили няколко евенти. Сега аз съм... Да, ето. Аз съм всякак много на седми друг, познавам всеки един сервер с него. И ми баннаха малоходния сервер, затова сега не мога да се регистрирам никъде. Ще ми Max for Account. И сега със следващото не мога да се регистрирам. Тоест някой ме е взил паролата, не знам сега как. И включително съм бил бан. Някакви такива единствени истории, които не можете да ги сламите. Нещо така. Сега ще си дам пашъл. Аз нямам пашъл, да. Хай. Хора, но вече пълнера е този Нерди. Ой, да best ютубър. Да.
sarà specchi poco per essere così. Però sta meglio che specchi con sé. Ne prossimo guarda. Sta facendo qualcosa. Ora sono prima non so no Ali non so dove è ora non so dove speriamo tutto speriamo